социолога Юлий Павлов, който е при мен. Здравейте, добре дошли. Центъра за анализи и маркетинг с проучване, момент на снимка, както за нагласите тук в вътрешно-политически план на различни наши институции, политически лица, така обаче и в духа на, за съжаление, войната в Украйна и нагласите Русия-Украйна в българското общество. Здравейте, добре дошли. Здравейте, добре заварил, добро утро и на зрителите на Нова Нюс. Да действаме бързо по данните, защото имаме изключително много материал, пък времето, знаете, никога в телевизията не достига. Доверие в институциите е първата графика, която са подготвили нашите колеги. Президент, правителство, Народно събрание, армия. Какви са изводите? Да видим графиката. Ами, изводите са, че... 49,3%. Да, че с най-голямо доверие се ползва президентството. Сега подобен е и личния рейтинг на Румен Радев. Той е най-висок, ако говорим за политици. А спада ли или се вдига сега през... Леко спада и леко се вдига недоверието в сравнение с предишни изследвания. Да. Тоест позициите, които президента зае, нали, да ги наречем спорни по отношение на износа на въоръжение или дори военно-техническа помощ за Украйна, тия позиции малко ерозират доверието и вдигат недоверието. С правителството какво е положението? Изключително любопитен момент. Ами правителството, което в началото започна с по-висок кредит на доверие, постепенно стига до едни обичайни нива. Само да обясним, тази червената колонка е с доверието в предишното ви изследване. 69%. Ето я там горе. 69% към правителството или какво е това? Червената колонка е недоверието. Към момента. Недоверие 69%, доверие 25,4%. Да, предишните изследвания недоверието беше малко по-ниско, нали, с течение на времето от самото създаване на правителство и това е естествен процес. Да. Доверието леко намалява, недоверието полека-лека се вдига. И тези нива са обичайни така вече за едно правителство в тая трудна ситуация в тази състая коалиция, която непрекъснато има разправи. Не е нещо необичайно, казвате. Не е нещо необичайно. Но се запазва и затвърждава като тенденция на ерозия. Според мен по-скоро се стабилизира около тези стойности. Сега предстои да видим по-нататък как ще бъде, но така имам чувството, че специално за доверие на доверие се стабилизира. Народното събрание, там по традиция изключително ниско доверие. Сега обаче тук виждаме ние 14,7%, което ми се струва много повече от уния 7-8, които бяха според различни проучвания. Значи, тук има една особеност. Някои агенции, включително нашата, Центъра за анализи и маркетинг, не даваме опция, не мога да преценя. Ние задаваме като отговори, имам доверие, нямам доверие. Да. Тогава и двете стойности, и на доверието, и на недоверието са по-високи. Ако се даде опция, не мога да преценя, тогава някои от анкетираните бягат в този отговор и поради тази причина и доверието, и недоверието намаляват. Мисля, че повечето агенции работят с тези стойности и ако сравниме с това, което беше в началото, тогава доверието имаше ентусиазъм. За разлика от правителството, тук спада е много по-бърз и сме стигнали до към 15% доверие. И доста висок процент, над 75% недоверие. Тия хората виждат по телевизията точно тия разправи, които стават в парламента. Да. Езика, който се използва, всичкото това, това го вижда. Води до тези 77,2. Да, точно така. Армия, 37,1% доверие в армията. Да, да. Ами, вижте сега, всички институции полека-лека губят, с изключение на Българската православна църква. Губят помалко с цялото икономическо състояние, което, нали, не е блестящо. Полиция, съд, прокуратура също. Полицията, прокуратурата вече се срива до някакви 12%. Нали? От край време е... Тя от край време е ниска, но толкова ниско не съм измервал до сега. Да. А защо Българската православна църква, казвате, единствената институция, която... така ли е по принцип или... По принцип винаги е било по принцип, така. Няма нещо. Но мисля, че да, напоследък така някои от позициите на Българската православна църква със своята умереност, със защитата на българщината, да. Мисля, че... Добре. Кой е най-сериозният проблем пред страната? Въпрос, който задавате, цените, инфлацията, ниските доходи, войната в Украйна или лошото управление? И лошото управление, кой е най-високия? Това виждам, цените и инфлацията. Всъщност, това, цените и инфлацията са най-високия проблем, около 45%. Ниските доходи, около 15-16%. Значи, ако ги събереме, стават около 60%, които са общо взето по една тема. Но
Интересното е, че между тези 60% не доминират ниските доходи, а доминират високите цени. Тоест преди инфлацията доходите сякаш не са били толкова зле възприемани от хората. Да. Войната в Украина започва да набира така, проценти. Лошото управление на страната също бавно нараства, но борбата с корупцията също започва да става по-значима. Изобщо този въпрос е открит, тук хората дават повече от един отговор, така че затова сумата от процентите е повече от 100. Тоест не сте вие позиционирали възможните отговори, а хората ви ги посочват? Хората са ги позиционирали, да. Цените и инфлацията на първо място са 45,6%. Въпросът е отворен. Ние не им задаваме на хората никакви опции за отговор. Още по-показателно е още това, по-показателно. Очевидно, като отговори. Кога е най-вероятно да се проведат избори? Какво казват хората? Преди края на 2022 година е най-големия процент. 35% от запитаните отговарят преди края на тази година. Точно така. На какво това се дължи тази Отново нагласа? Бих казал на разправиите в коалицията по много теми, това не е една тема. То не беше управител на БНБ, но най-прясната, разбира се, относно това за военно-техническата помощ за Украина. Така че всичко това увеличава очакванията на хората, че те ще развалят калимерата още преди края на годината. Добре. Електоралните нагласи, нещо много важно, просто защото... Може ли само по предишния въпрос да кажа нещо, което е много важно? Бързичко, значи, да. Като оставим различните опции, предсрочни избори очакват 65% от хората, а редовни 18%. Но на въпроса дали трябва да има предсрочни избори, нещата се обръщат. За предсрочни избори са само 35%, а за това изборите да са редовни с вътрешни промени в Министерския съвет, в коалицията, са над 50%. Тоест очакванията и желанията на хората се разминават. Разбрах ви. Поглеждаме и към електоралните нагласи и спираме до тук с изследването, тъй като времето ни изтече, но изключително интересни данни имате за електоралните нагласи. Само ще маркирам ГЕРБ, СДС са отново лидери с 23,3%. Продължаваме, промяната е на втора позиция с 21,4%. Любопитно е, че в проучването вече сте поместили новите политически субекти, като Български възход на генерал Стефан Янев, който излиза с 7,8%, т.е. минава 4%-овия праг. Изправи се България, който е под този 4%-ов праг. И така на практика, ако изборите са днес, ще имаме 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 партии в парламента. Точно така, точно така. Най-впечатляващото е, разбира се, летящия старт на Български възход. Сега, с течение на времето, предстои да видим дали този летящ старт ще се запази или ще има спад. Това, което е най-интересно като обобщение, според мен, е, са две неща. Първо, че разликата между ГЕРБ и Продължаваме промяната горе-долу се стабилизира. И не е голяма, но това е вероятното подреждане, така отчитат и колегите, че това е подреждането. По-важното е как ще може да се състави правителство, ако има скоро избори. Защото сегашните четири партии, които управляват, няма да могат да съберат дори 120 депутати. Каква може да е колаборацията тогава? Там е работата, че не е ясно. Те биха имали примерно 110 депутати, ГЕРБ и ДПС около 90. И около 40 депутати биха имали Възраждане и партията на Стефан Янев, Български възход. Никой от които не е желан партньор, нали, Възраждане, изобщо е забранен партньор в моментната ситуация. А с Стефан Янев преговорите на тези, които преди това го изгониха, биха били доста трудни. Така че това според мен е един аргумент в повече, че няма да има предсрочни избори, поне не в близко бъдеще. Политиците също следят изследванията. Трудно ще бъде сформирането на... И те знаят, че ще им бъде по-трудно да управляват, отколкото сега. Много ви благодаря. Да кажем на финала на нашия разговор паспорта на изследването, както е редно по закон. Паспорта е 820 души са интервюирани в периода между 4 и 9 май. Да. С преки интервюта по домовете на анкетираните.
Възложител и изпълнител на изследването си е Центъра за анализи и маркетинг. Това е част от нашата изследователска програма. Благодаря ви много за това гостуване. Беше ми изключително приятно и изключително любопитни данни, които ще си позволя да ползвам с анализаторите през днешния ден, които ще ми гостуват след малко. Юлия Павлов от Центъра за анализи и маркетинг. Твой ден продължава с кратка рекламна пауза. Обещаваме, че ще е кратка и продължаваме тук с останалите теми, защото те изобилстват до 11, така че останете в нашата компания.